Да, отиваме към отзвука от клипа с изпълнение на химна на България. В чалга вариант, забележете. Видеото вече е изтеглено от YouTube, но продължава да предизвиква остра полемика в социалните мрежи. Според конституционалисти, много трудно може да се докаже, че става въпрос за поругаване на един от националните символи. Причината – липсваща нормативна уредба, в която да е описано кой, кога и как може да използва химна. Да видим репортажа на колегите от новините и ще влезем да си говорим тук в студиото по темата. Горда и стара, стара планина. В интернет Бирчан Хайрединов отбелязва, че автор на текста на химна е Цветан Радославов. Посочва и автор на музиката, която е използвал, Геннадий Ивайлов. Като чух, бях малко така потресен, даже не малко и много бих казал, момчето е искало така бързичко да процедира с неговата изява като певец. Опитал да се свърже с него без успех. Нашият опит да разговаряме с Бирчан Хайрединов също остана без резултат. Юристи припомнят, че подобно деяние е наказуемо по закон, тъй като химнат, гербът и знамето са национални символи. Според текстовете в наказателния кодекс, който и по какъвто и да е начин опетни един от тях, се наказва с лишаване от свобода до 2 години или с глоба до 3000 лева. Проблемът идва тук на едно друго ниво. И това е, че няма съвременна нормативна уредба на химна на Република България. Ние имаме един единствен текст в Конституцията, в главата за държавните символи, който казва, че химна на Република България е песента Мила Родино. И как да разберем по какъв начин всъщност се нарушава закона, след като ние нямаме уредба за това? Така всеки би могъл да интерпретира химна както поиска, смята Паунов. А доказването, че един от националните ни символи е опетнен, е почти невъзможно, защото законодателят няма база, на която да стъпи. Доколко тази форма на самореализация, на самопредставяне на този творец представлява опетняване, въпросът е деликатен именно поради това, че просто държавата през всичките тези години не се е постарала по абсолютно никакъв начин да уреди нещата с химна, така както са уредени с знамето и с герба. От Министерството на културата отговориха за нова, че авторските права на музиката и текста на Цветан Радославов са погасени, но действащите разпоредби били ясни. Химнът не може да се използва като част от друга мелодия или песен, да се изпълнява в ремиксирани варианти и променено оригинално звучене. Нямат край. За новините на Нова, Юлия Наева. Да, ще се въздържа от коментар за това, което се е случило с химна ни. Направихме юридическия прочит. По-любопитното за мен е дали ще има някаква реакция на някоя институция, въпреки така твърденията, че има липсваща нормативна уредба. Все си мисля, че щом е разписано в закона, в основния ни закон, в Конституцията, би следвало да има някаква реакция. Те първо ще наблюдаваме дали такава ще видим от надлежните институции. Обаче, през тази тема, уважаеми зрители, решихме да позиционираме една друга тема. Един друг въпрос, който периодично нищим в медиите. За борбата за лайкове, одобрението на хората. Оттам стигаме и до този репортаж за поругаването на националните ни символи. Ще си говорим в студиото сега с психолога Велислава Донкина и Дарина Христова, която пък е експерт по социални медии. Тя е на пряката ни линия. Здравейте и на двете ви. Здравейте. Здравейте. Имаме добра връзка с госпожа Христова. След малко ще се обърна към вас. Доктор Донкина, защо сме подвластни толкова много на социалните мрежи от гледна точка на лайкове? Неуверени сме, комплексирани сме. Каква е причината да правим такива глупости от време на време? Съжалявам, че ги квалифицирам, но има някои неща, които наистина са недопустими. Същевременно обаче те се оказват изключително вайрал. Да не използвам тази чуждица, живи. Живи и изключително споделящи се във Фейсбук и така придобиващи изключително много лайкове. В последно време, особено във времето, в което живеем, като че ли виртуалният образ на нас самите е по-активен много пъти, отколкото истинският ни образ. И ако се фокусирате малко повече върху това, хората как използват профилите си, какво качват в различните социални мрежи и така нататък, много си личи този опит да представим себе си, може би, като това, което смятаме, че трябва да бъдем, или като това, което бихме искали да бъдем. От тук, може би, бихме могли да направим и релация към проблема
с проблема в кавички казано, разбира се, защото в днешно време това е реалност, с установяването на лични интимни отношения през социалните мрежи, приложения за запознанство и така нататък и така нататък. От една страна това е света, в който живеем, той много се промени. От друга страна много се говори в психологията за тази възможност всъщност хората да бъдем още по-затруднени в опита да срещаме, да конфронтираме трудностите си, проблемите си, да се опитваме да се справим с тях, да се опитваме да се развиваме. Всъщност, използвайки един такъв начин да представим, може би най-вече пред себе си, но през очите на другите и харесванията, които получаваме. Това ми напомня за нещо, един разговор, един разговор, който с вас сме говорили по темата за онези аватари, които бяха много модерни. Да. Обаче, тук искам да насоча още вниманието ви в другата посока. Излизам от този случай, наистина искам да го коментирам. Да черпиш и да търсиш популярност през простотията. Мисля, че това е много подобен процес, защото онова, което е водещо в случая, много малко са, разбира се, съществуват сега. Не можем да говорим общо, защото съществуват хора, които използват възможностите на съвременността и на дигиталността по съвсем различен начин, за да споделят интересите, които имат или това, което творят, да се свързват с други хора, които са в същата сфера. Но мисля, че основното, което ни води към подобен тип поведение, търсенето на харесване. И всъщност, дори когато използваме простотията, както вие да, казахте. Да, съжалявам за това, че използвах тази дума, но наистина но може би тя не се сещам за друга. Най-ясно обрисува това, за което говорим, да, за което имаме, което имаме предвид. Всъщност, водещо е желанието да те харесат. Да дадеш на онзи отсреща онова, което ти подозираш, допускаш, че той може би иска. Това обаче е проблем, да, очевидно, и от другата страна. Че има хора, които дават своя лайк за нещо подобно като информация, която се пуска в социалните мрежи. Определено. Сега в случая с Химна, мисля, че има нещо, което е още по-проблематично, защото винаги, когато се прикрепяме, залепваме към конкретността, това означава проблем в нивото на функциониране. Тоест, ако Химна е просто една песен или националния флаг е просто едно парче плат, т.е. липсата да видим символичното, да мислим за символичното, да имаме символично ограничение или респект, е нещо всъщност, което е потребващо. Да намеря аз позитивното, както обичам винаги да го търся. Това, че ни прави впечатление и се възмущаваме, е добър знак. Все още е нещо. Да, да. Сега, Дарина Христова, пак казвам експерт социални медии, присъединяваме към нашия разговор. Госпожо Христова, сега, в какво се превръщат социалните медии? Те със сигурност имат своите големи позитиви, очевидно обаче носят и своите негативи. Имаме ли разговор тук за някаква саморегулация, изобщо как да става тя? И второ, саморегулация не на самите медии социални, а на самите и нас като потребители. Какво мислите? Това, което мисля, е, че всъщност социалните мрежи са реално отзвук на това, което сме ние като общество. И това, че това се е случило, как да кажа, това е част от нашето общество, първо. Второ, за мен е лично това, което е направил въпросния артист, е просто маркетингов трик, в който той иска да привлече внимание, да привлече емоции, защото в социалните мрежи не само деградивното привлича внимание, ами всичко, което предизвиква емоции. В случая, нали, тази петен предизвиква емоции и по този начин хората го забелязват като човек. За мен лично това е маркетингов трик и много артисти са принудени да го правят такива неща, наречени чрез простотия, защото когато пеят градивни и красиви песни, те не са забелязани. А когато направят нещо гротескно и неприемлемо за обществото, те изведнъж стават забелязани, хората започват да ги пишат, да ги обсъждат, да ги харесват или не харесват. Няма никакво значение в социалните мрежи. Харесването и нехаресването е по един и същи начин някакво внимание. Аз погледнах в TikTok, между другото, написах Химна на България и това, което видях, е всъщност, че българите уважават Химна, споделят как го пеят по площади, в къщи, на събития и така нататък. Така че Химна на България си се уважава, просто има хора, които не са запознати с нали, специалните законодателни уредби прямо Химна и въобще за интерпретацията на Химна като песен, като музика, като
послание. И така, аз на всички казвам и постоянно, нали, като послание, като човек, който се занимава с социални мрежи, всеки един от нас може да регулира това, което получава като съдържание в социалните мрежи. Аз в моите социални мрежи, на моят фид, не получавам глупости и деградивно съдържание, просто защото показвам на социалните мрежи, че на мен такова съдържание не ми харесва. И съответно не получавам такова също. Да, и тук стигаме до това, с което започнахте, че всъщност социалните мрежи в голямата си част са и огледало на обществото ни. Хубаво е, че има и такива примери като вас. Хубаво е, че имаме и ние такива лични примери. Сигурна съм и с вас, доктор Донкина, по отношение на хората, които са в нашите социални мрежи. Благодаря на Дарина Христова, експерта по социални медии, че се включи в този разговор. Единственото, което може би тук аз бих отбелязала и обърнала внимание, понеже госпожа Христова използва думата артист, дали не бива да се замисляме всъщност кои са артисти, кои са не артисти. И независимо дали познаваме закона или не, може би като общество би следвало да имаме някакви ценностни критерии. Дали това е акт на креативност, пак казвам, или е търсене на популярност, защото да. Това е стария въпрос за добрата и лошата новина. Какъв е извода за вас, което предизвиква? На финала, да. Че може би, както много пъти сме говорили, защото при медиите мисля, че много често също го има този натиск, че негативната новина привлича внимание. И както говорим за така познатите ни традиционни медии, че те имат тази функция и да възпитават, както говорим за артистите и за културата, че те също имат тази функция да и да възпитават отношение към красивото, към символичното, към стойностното, а не просто да се продават, т.е. да търсят повече, както е модерно днес, да казва, лайкове. Може би това е така едно връщане назад и към всички останали, които ползваме социалните мрежи, активни сме в тях, че може би всеки от нас, всеки, който е част от това общество, има отговорност. Защото ако ние осъществяваме този вид символична рестрикция, не се интересуваме, както каза и дамата, не търсим, не подкрепяме такова съдържание, може би това е начин постепенно хората да се... Да, беше много ключово това, което каза. Да, абсолютно. Може би е начин постепенно хората да се научим един друг и оттам това да има послание към всички, които тръгват нещо да създават. Ние сме си филтъра. Да, ние сме филтъра. Но ние сме и този коректив в обществен план, дали нещо се приема или не. Ами хубаво, че дискутираме този въпрос, което е знак, че има реакция, имаме сензори, може би в някакъв смисъл да променяме. Много благодаря за това гостуване. Надявам се да е бил интересен разговор и за вас, уважаеми зрители. Изпращам ви на живо от студиото доктор Донкина, защото отиваме към една друга тема, която не е по-малко фрапираща, но